Здравейте и добър вечер. От импровизираното ми студио в родния ми дом ще се опитам да направя един скромен репортаж за това, което току-що преди малко ми го изпратиха за кмета на Кюстендил. Събира данъците посредством частен съдебен изпълнител Елица Христова. Имам вече и документите. За съжаление не ми е дадено правото да оповестявам от кого ги получих. Но за скромни суми данъци, и то с изтекла погасителна давност, частен съдебен изпълнител Елица Христово повестява на човека и му прибрали парички с фалшива покана за доброволно изпълнение, в която пише: вие сте осъден с акт за изпълнение. С акт за изпълнение не можете да бъдете осъдени, хора. Това са местните далавери, които кметовете ги правят и, както се казва, пълнят вече касичката предизборно. И го правят масово. И да ви обясня каква е схемата. Дали дължите 2 лева и 50 стотинки, или дължите 25 лева, или 250 лева, или данъци за коли преди 15-20 години, които сте ги бракували, вадят ви ги отново. Образуват ви изпълнително дело и започват частния съдебен изпълнител да ви дере. Но той си слага към него една хубава таксичка. И когато си сложи таксичката в джоба, съответно има и за кмета. Минималните суми, които ги заделят по неофициална моя информация, са минимум 50 лева, а в някои случаи стават и процент от сумата, която събират, допълнително от частния съдебен изпълнител. И си представете колко данъци ви ги събират частните съдебни изпълнители, като при мен официалната информация е потвърдена, че това го правят и кмета на Лом, кмета на Видин, кмета на Кюстендил, кмета на Бургас, кмета на Варна. Аз съм убеден и че на други места го има. Пропуснах кмета на Карлово. Много отдавна го правя. Затова, хора, ограмотете се. Проверете си поканите за доброволно изпълнение, получавани от частни съдебни изпълнители, защото са фалшификати. Фалшиви покани създават частни съдебни изпълнители, бият им печат, подписват се, всичко легално, частен съдия изпълнител ги наричате и съответно после страдате. Ще оповеста сметката, която ми е в Револют, защото от 2010 година съм заблокирани абсолютно всички фирми и сметки от цяла плеяда частни съдебни изпълнители, които ми разсипват бизнес за много стотици милиони. Но вече се надявам с ваша помощ, пък и ние да им го върнем заедно. Затова ви моля, който уважава моята дейност, моята битка и моята борба, която се надявам да бъдем и обща, да направи дарения. Оповестил съм и името си в предишни клипове, ще ви го повторя отново. Ивайло Павлов Илиев. ЕГН 60 03 30 32 49. И ви моля, или през EasyPay, или през пощенски запис, но за пощенския запис трябва да посочите адреса ми в родното ми село Сливата, Ломско. Аз ще бъда в движение, ще обикалям вече страната, за да мога да ограмотявам хората на място, иначе не става. Всеки го лъжат и го мамят поединично. Затова апелирам, хора. Освестете се, защото тези мафиоти продължават да съдират по 3 кожи от всеки. Ако искате да изнасям допълнителна информация, вече ще започвам да качвам нещата в двата сайта, които закупих хостинг и домейни. Един е kapitana.bg, а другия е Нот Ивайло, Народно-освободително движение Ивайло се казва, за да може да ви стане ясно за какво става дума. Там ще изнасям информацията и списъка за всички престъпници и очаквам вашата помощ, вашите документи. Който желая, може да ме информира на месенджера, на телефона, който съм го оповестил 0878 519 325. Имам сигнал, имам Viber. Може да пуснете и SMS, снимка с документи.
Заличете си личните данни, ако имате притеснение, но когато решите да изпратите някакъв документ, изрично пишете, давате ли ми право да го огласявам или не, за да нямам после главоболи да ми се правят различни постановки. Затова ви моля, бъдете коректни, за да бъда и аз коректен с вас. Благодаря ви, хора. Капитана ви поздравява. Бъдете живи и здрави. И между прочим да ви се похваля вече. Имам и официалните реквизити. Нека да ги видите. Ще стана, за да ви ги покажа, защото те са важни. Ето ви, хора. През картите на капитана на Народно-освободителното движение. Формулярите са направени. Виждате ги, но ми липсва помощ. Липсват ми и средства, за да бъдат качени всичките на сайтовете, да направим позорната страна на срама и да се подготвят хората, да знаете, че ще има и пресконференция, на които ще огласявам нещата, как се казва, предизборно. Да знаят кметовете, че в мое лице имат огромни врагове, поне тези до момента, които са давали хората на частни съдебни изпълнители, както ми се подиграха и с мен. Извинете, че съм с очила, но как се казва, такова ми е осветлението. Импровизирана работа, но как се казва, разбирате, че го правя от сърце с цел да ограмотявам хората. Благодаря ви. Приятна вечер.